Не надо да четят тук, например. А, Фъри, не се знае дали още на двата дни. Не съм сигурна, обаче на единия със сигурност ще съм. На пактата. Динко, стига! Не се подигравайте с мене! Леле, искам аз на това да играм, много е яко! А поне едно да си затрудим клип. Нали знаеш, че ако не стане нищо, трябва пак да снимам. Ама защо не ме да сложиш моята игра? Не ми казвай не! Кажи да! Моля те, ще сложиш, нали? Добре! Хора, не се сърдете! Знам, че искате да гледате само първи места, обаче... Ще сложи моята игра. Защото... Защото жената ще ме бие. Да. Защото иначе има семейен тормоз. Насилие. Леле, мале, тука ми стана лошо на мен. Кой той бе? Това е яко! Ееее, завъртя, завъртя, яко ме завъртя. Четвърти съм. Ай сега ако бейха, ще си първи. Отзад напред може. Ми не, какво да направя, че някой ме въртна. Надолу! Това беше много яко. Да вярваш, те ще да се справиш. Ами да. Вярваш ли си? Да. Аз винаги си вярвам. Майка му! Въртна се гумата. А ти много знаеш да хвърлиш. Шести съм. Е, не съм по-зле от теб. Ицо, не те игнорвам, кажи какво има. От трънта на глок. Кой? Аз. Давам, нямам шанс за по-предната. Аз поне не те изгубих. А? Аз поне не изгубих. Кой не изгуби, бе? Ти дори не завърши! Аз поне ще завърши. Няма да завърши. Ааа. Сега ще фейлна. Еба си късмета, ти ме прокле! Пепе оти на език. Ицо, нека дойде да ти го прати, аз да не отговарям за тия неща. Седми съм. Ема ти ми се молиш, ама той да го направи. Кой бе? Да му пратиш скайпа, защото бил съп. Аз съм пратил на хората, които са ми пратили. На този пич, дето си беше написал, съм пратил. Никой друг не ми отговорил. Ицо, ще бача, напиши му. Другия начин е да влезе в дискорда и да си го напише. Не Васито 13, може би няма да те игнорвам, когато ми казваш правилното име. Ани иска да пея. Не, Ани, моля ти се, това е чисто самоубийство за вас. Не, никакво пеене. Е, по-късно може, ако Шадо вам презвика, мара. Аз да завърши по другото, не е важно. И на фърката не си му пратил, браво бе. Ама, само един човек ми е пратил скайпа си. Аз какво да направя? Аз не съм мандра. Не ти да ми ги пратиш на тях. Ма чакай, аз им писах, те трябва да отговорят. Само един човек ми отговори. И съм му пратил покана, па той даже не й прие. Ох, още два чекпоинта. Ама, хората искат да пея. О, Боже. Ох, хора, молим се. Еее, сега всички ще завършат. Давай, Димитри! Фак, аз съм шести. От шести на шести. Не, преди даже беше четвърта. Диен е в чети. Монстра беше първи, ох, седем. Шест, добре. Гледайте за две завъртания, какво стана? Приключи ми живота. Ани, нали, да, няма просто сравнение неговото пене. То просто е несравнимо. Муа, уникално. Енд. Пей на фики въртолета. Пей на фики въртолета. Аз не мога. Аз да го пея. А, па пей като искаш. Ама аз не искам. Чай да ти купа въртолет, ще такова... Ще ти сваля дрона, да го вдигаш и ще го снима. Да го вдигам. Ще го вдигам. И са? Стой, къде тръгна? Да си отима! Значи редуваме за едно състезание. Един фейл, една по една победа. Стига дей. Аз искам аз да играя. Да ти въртя ли мишката ни? Да, не знам. Последно! Какво трябва да правя? Просто карай. Добре.
О, Боже, бъди с нас, жена е зад вулана. Кога да тръгвам? А, мене ме е страх! Ами, като изпише гол, даваш газ. Дали ме страх, ме? Чули? Като... Ага. Като изпише гол, даваш газ. Добре, че ме е страх. Дай! Браво, бе, взема буста, наляво. Наляво. А спирачки нямаш ли? Не! Шматка. Чай да ти отдалеча. Спирачката ти е това отдолу, не забравяй да използваш. Нужно. Ами, така като гледаш, дали не е нужно? Мене ме много страх! Давайте, седба си! Ма страх ме е тъга! Гле го, бута монстъра! Монстъра не те бутам аз, брат! Да не, знаеш. лъжи, той е! Той е лъжи! Защо не се дава на жените да се кара? После пияните... А другата седмица почвам курсовете! После мъжете не могли да карат пияни. Не, по-скоро пиян мъж, отколкото жена зад вулана. Чекпоинта. Моля, колко ме е страх. Мале... Не. Пичува, някой предлага ли да спъл някой, докато тя тук кормува през деня? Ама защо мъстъра спия? Подиграя ли ми се? Ами... Чакате. Когато си толкова зле, че трябва да те чакат. Не. Ма не мисля, че чак толкова трудно. Това не е твоята игра. Не със сигурност стана 1000%. Значи по-скоро ще казвам... Стига, бе! Ама нарочно ли го правиш? Кое бе? Той ме бута! Той или ти? Ти го бута 1000%. Ще потегнеш ли? Поне ще си имам оправдание, защо ще имам загуби. Ама ти без мен си ги правиш загубите. Лечи си! Мене ме е много страх да давам газ. Ето защо. Леле мале. Леле мале! Стана хайде. Аз си мисля, че... Хора, ако си мислите, че аз тя преценка, не сте срещани нея се още. Обича монстъра! Сигурно... Мерси за бута, лъв за теб! Леле мале, стига да е моля ти да е Леоншин! Леоншин! Те си правят подигравка с теб! Усещам! Ами... Ама, какво да направя? За първ път игра това! Не ти за първи път са! А за кой ми е? Ми, за трети път играеш. Състезание не си играла за... Да, състезание не си, обаче си играла по принцип играта. Не съм я... Играла съм я, ама не такива глупости. Не са глупости, ако е принципно, ако мога да играя. А как виждаш, аз не мога да. Ами ти не даваш спирачка, например! Ами защото ме... Боже, дори в детската градина не се удрях толкова много. Гледайте какви дрифтове ти правим, гледай. Гледам, ама първото място не се дава за дрифтове. А за какво? What the fuck, хакер! Какво? Хакер! Кой? Това ли ти? Как? Използвам буст! Ужас! Стига си прихте бавки с мене, да не ви... Натам! Добре. Пита съм. Ти подведи думите. Нали аз не те подведох? Не, направо. Мале, дано завършим... Чакай да ви какво... Дано завършим поне първата обиколка. А може ли сме... Еми не сме това на две обиколки, по принципа, ама нещо не ми се вярва да завършим. Какво е леп? Че е направил една обиколка и ни е настигнал и ни е минал. Ле, майко! Ами с това темпо и костенурка мога да ни мине. Даже и да роди. Леле, браво! Браво! Тук си на дясна. Добре, че не го изпусна. И сега трябва да се връща. Епа, май да... Не бе, блъскайте! Мале, как ще ми шибам? Нема с какво. Ена там. О, я! Какво изпуснах, брат? Все още нищо. Зле караме, много зле караме. Изпусна... Моите потреса, защо караме. Ами аз си карам бавно. Пияна жена, без да е пила, за първи път срещам. А! Гледай са. Говоря в игрите, бе! Стига, бе, монстъре! Ти сама се удряш, какво го пия? Да, бе, от такова.
Гледай, не мога да завия! Ще бъдете DNF, ами брат, то ще е хубаво дори DNF да сме! Кво е това? Did not finish. Епа, не ми беше пределно ясно още от старта, поне хвана буста, да. Далеко ми е друг. Моля те, монстаре! Ай топалката, ай топалка! Какво изпуста? Нищо особено. Тика бе, мамицата, ти! Ей, цензура! Нема! Гледай го! Стига бе, топалки, мразиш ли ме? Защо ме мразиш толкова бе? Гледай го! И после жените се сърдят, защо не им даваме да играят. Разкарай се! Разкарай се! Тотална подигравка. Дай назад! Ти задна нямаш ли? Не, само напред ня карам. Боже, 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 боже. Гледай, тройка ли си правим? Разкарайте се! Пичове, по-добре си тегля ножа. Ама гледай го! Колко нахален това същество! Мога съм... Амено! Не мога повече! Ама морих се вече, не, аз съм препотих от тази игра. И сега какво? Изпочнах това. Изпочнах го, добре. Давай ти, моля ти, не мога повече. О, боже, боже, боже. Не. Не. Да, те тукаме факът хиляда човека. Стига вече игра, жадула. Аз съм омърдна. Ти се съепал от мен от всеки къде. Сега какво стана? Как сте? Леле, нещо си там. Така. 6 минути човек да не мръдне. Мали 6 минути ли минаха? Епа, май да. По-добре да дадем да играе Супер Марио, там има по-голям шанс. Ама и там даже не съм стигала до края. What the fuck, не си спасявала принцесата? Епа не, трудно беше на 10 минути. Леде мале. Е, не, на игра, на фриф е тъпата. Ама, на фриф е тъпо, ама на PlayStation мисля, че... Йес, направихме първата обиколка! Са, монстра бе, бута за едните бе. Монстре, спри! Баста! Тото финито! Капиш? Да, некои те разбави, знаеш. Ама ако искат бе... Дай му! Ох, дали не си не ми стана лошо. Ще завършим ли? Ох, аз съм предпоследен. Леле, ма те колко човек, сега смислях, че с 12. И се радвам, че съм шеста. Леле, ма! Ти си шеста, добре. Е, кой? Ти нямаше да завършиш. Щях. Верваш ли си? След 2 години, може би. А та мишка, защо мърдаш? Е, свърши.